Представи си място, където хаосът мирише на прясна риба, лимони, артишок и сицилианска стритфуд. Това не е филм. Това е пазарът в Катаня. В самото сърце на Катаня, на пияца Карло Алберто ди Савоя, точно пред базилика Сантуарио дель Кармине, всеки ден без неделя оживява един от най-автентичните пазари в Сицилия. Още рано сутрин, около 7, сергиите се пълнят с абсолютно всичко, за което можеш да се сетиш, и дори с неща, които изобщо не би предположил, че можеш да откриеш на един пазар. От морски дарове и екзотични подправки до дрехи, играчки и странни сицилиански специалитети. А на някои сергии можеш да видиш стари вещи, намерени в мазета и тавани, предмети на десетки години, които изглеждат сякаш разказват истории от миналия век. Шумно, цветно, малко хаотично, но точно това прави Катаня толкова истинска. Още от ранна сутрин, пияца Карло Алберто ди Савоя се превръща в истински сицилиански спектакъл на търговията. Тук няма луксозни витрини. Има викове, смях, пазарлъци и истинският дух на Южна Италия. На пазара можеш да намериш абсолютно всичко. От пресни плодове, зеленчуци и морски дарове, до дрехи, подправки и типични сицилиански продукти. Сицилианците не просто продават, те правят шоу. А ако огладнееш, тук можеш да опиташ истински аранчини, пресни каноли или сандвич с рибатон, какъвто няма да намериш никъде другаде. Шумно, цветно, малко хаотично, но точно това прави Катаня толкова истинска. И докато пазарът кипи от живот, величествената Базилика Сантуарио дель Кармине наблюдава цялата тази лудост от сърцето на площада. Това не е просто пазар. Това е мястото, където Сицилия е решила да вдигне нивото на хаоса на макс, като направи денят шумен, луд, объркан и точно заради това абсолютно незабравим. Добре дошъл в истинската душа на Катаня.